Добро утро! Вие сте с единствената здравна телевизия у нас, Код Хелт. Това е сутрешното предаване Healthy Morning. Останете с нас и в следващите минути. Мой първи гост в студиото е господин Огнян Саботинов. С него ще говорим за лазерните процедури, за лазерната апаратура, която се използва в естетиката, в медицината. Господин Саботинов е президент на фирмата Light Systems ООД и по образование е лазерен инженер-физик. Здравейте и добре дошли. Благодаря ви в студиото ни. Благодаря за поканата. Обяснете ни, Light Systems ООД, в какво точно е специализирана вашата компания? Light Systems е създадена в 2007 година с цел да представляваме различни чужди компании, произвеждащи лазерна техника на медицинския пазар. Това са лазери за естетична дерматология, за гинекология, хирургия, урология, уши, нос, гърло и всякакви други приложения на лазерите в медицината. Вие сте експерт в тази област, включително имате PhD в областта на лазерите. В медицината, кое е най-важното, което вие научихте за лазерните апарати, за процедурите в естетиката? Да, познанията ми по лазери са още от факултета, физическия факултет, където съм завършил лазерна инженерна физика, а по-късно специализирах и направих докторат по лазери в медицината. Оттам и моята страст в лазерите и обвързването на моите познания по лазери с бизнеса. Също така имам активност като главен асистент към институтите на БАН, физически институт на БАН. И водя една моя инициатива, нещо като блог, експертен портал за лазерите, където пиша статия, видеа за най-модерните предизвикателства на лазерните апарати, които са в момента. Много ли са тези предизвикателства? Да, наистина темите са разнообразни, могат да бъдат всякакви, тъй като може би по-интересната тема е свързана с естетиката, най-много статии и проблеми засягам именно там. Вие казвате обаче, че успехът на всяка лазерна процедура в съчетанието на високите технологични качества на лазерната система и отличното й владеене от терапевта. Как се обучават специалистите, за да работят правилно с лазерите? Приложението на лазера е наистина симбиоза на добра техника, която може да предизвика нужните ефекти на биофизично ниво и идеалното й разбиране от лекаря, от медицинското лице, което я ползва. Обучението би трябвало да става по два начина. Най-вероятно лекарят първо трябва да има познание, идвайки от университета, но това, което наблюдавам, не е точно така. Там все още не се набляга и не виждам подготвени млади доктори, които да идват с познания оттам. Обучението обикновено става, когато имаме конкретния лазерен апарат. На място вече ние си разказваме как апарата действа, какво се случва, какво трябва да се внимава, как се настройва. Също така много често лекарите биват изпращани на специализации към самите фирми, които произвеждат апаратите. Говорим за чуждестранни обучения. Друго, което прочетох за вас, вие казвате, че мисията ви е да насочите клиентите си към работещи процедури и да ги предпазите от маркетингови заблуди. Много ли са тези маркетингови заблуди? Радвам се, че така детайлно сте се запознали. Може би това е наистина най-голямата ми тръпка и мисия да оборвам маркетингови похвати от фирми, които се опитват да обяснят как един апарат действа, да използват видеа, които са малко като анимационни филмчета, какви са процесите между лъченията и тъканите. Но аз като човек, който имам дълбоки познания именно в тази област, виждам много често, че това съвсем не е вярно и се прави с цел, за да се постигне продажба на апарат, да бъде похвалена терапията пред крайния потребител. А на практика такива взаимодействия в науката не съществуват.
Кои са най-честите обещания, неистини, по които клиентите могат да се подведат? Естествено, ефекта. Всеки обещава, че ще постигне даден ефект. Вълшебен резултат. Вълшебен резултат за възможно най-кратки, за най-малък брой процедури, най-бързо време, с малка болезненост. Но в крайна сметка, за да се случи нещо на практика, не става, лазера не е чудо, макар че наистина има процедури, които са като чудо, вижда се резултата мигновено, но не при всички е точно така. В много салони за красота вече има апаратура, която се използва точно под формата на различни лазерни процедури. Как да изберем какво да използваме? Има ли значение пола, възрастта, състоянието, с което клиентите идват при вас? Кое е най-важното? Определено има значение възрастта. Все пак подрастващо поколение, което минава през един пубертет, може би все още му е рано да ползва тези процедури. Но от към пол, естествено, няма значение. Би следвало, виждаме даже в последно време засилване на мъжкия пол, така, да все повече да търсят такъв тип процедури. Все по-заинтригувани са мъжете. Абсолютно, така. Да. Какви са видовете лазери, които ще ни представите днес, които може би са и най-често използваните в естетичните процедури? Първо искам да кажа, че много често виждам, чета в форуми, в групи, че се препоръчва терапия с лазер. Но трябва да се знае, че за конкретни терапии лазерите могат да бъдат коренно различни и освен ефекта на стимулирано излъчване на кохерентна светлина, те като апарати по нищо не си приличат и са тотално различни. И за всяка конкретна терапия има коренно различен апарат. Или поне за някоя група от терапии, нали, те могат да съвпадат, но базисно апаратите, лазерите са коренно различни. Попитахте ме за най-прилаганите. Може би най-прилаганите, най-търсените. Търсените. Това са заличаване на белези, махане на татуировки, премахване на съдове, така нареченото лазерно подмладяване, regeneration, което може да бъде в много различни форми и разновидности. Най-търсената процедура е епилацията, премахване на гъбички по ногтите и така доста пигментации. Какво са фракционните лазери? Фракционните лазери, те биват два вида. Фракционният лазер, това е лазер, чието лъчение е доставено до кожата по един определен начин. Лазерният лъч е разбит на множество малки лъчи и в зависимост от използвания лазер, той може да бъде аблативен или коагулативен. При аблативните лазерното лъчение въздейства като прави микро дупчици от наранявания в кожната тъкан, по подобие, както имаме обождан от един таралеж. При коагулативните имаме сходно действие пак в микрозони на точици, но там търсиме да постигнем ниво на загряване, така че да получим коагулация в микроточки на тъканта. Каква е идеята на тези лазери? Обикновено целта на фракционните лазери е да отключим процес на саморегенериране на кожата и стартиране на производство на нов колаген, нови фибри. При аблативните лазери това се получава като една провокация на кожната тъкан с тези микроточки, които имаме, че там реално се е получила някаква механична травма и организма отключва всичките си процеси на регенерация от механични травми. Докато при коагулативните се отключват процесите, които са при изгаряне. И по този начин провокираме организма с микровъздействие
да получим едни така по-големи ефекти на регенерация на кожната тъкан. Тоест, тези лазери, за които ни разказвате, в кои процедури най-често се използват? Фракционните лазери най-често се използват за заличаване на белези, за подмладяващите процедури, като заличаване на бръчки, финни бръчки, разширени пори по лицето. Много мощно се прилагат при стрии и също така пропусна нещо. Да, изкарани стари акнета, шарки, които са оставили така, на браздена кожа. В момента, може би, при фракционните лазери е най-модерно да се съчетават и двата типа лазерни източници в едно, и коагулативни, и аблативни, да действат едновременно, за да отключат едновременно по-мощни ефекти на регенерация. А това винаги добре ли е да се съчетават двата типа? Не винаги е добре, но в много от случаите е добре. Все пак трябва да се прецени точно каква терапия търсим. Казахте лазери за заличаване на белези. Всеки белек ли може да бъде заличен по такъв начин? За съжаление, не всичко е заличимо, но поне може да постигнем някакви степен на ефект с лазер. И трябва да се знае, че белезите са разнообразни. Имаме вдлъбнати белези, имаме изпъкнали, тип килоид. Също така много често белега е оцветяване в червено, особено когато са по-пресни. За всеки един такъв тип белег имаме коренно различен тип лазер ползваме. Примерно, ако бориме червенината в белега, ние трябва да ползваме съдови лазери на база жълти лъчения, които да се справят с тази финна съдова компонента, червенината. Когато имаме вдлъбнати белези, това означава, че ние трябва да ползваме такива, които да индуцираме растеж в кожата. Когато имаме изпъкнали белези, макар че те са доста сложни за работа и не само лазери, ами и медикаменти се прилагат при тях, тогава пък ползваме лазери, които така излющват кожата под формата на една лазерна пила, за да смъкнем нивото на образованието, което е над кожата. За жалост, често се получават рецидиви, не винаги терапиите са успешни и науката все още, може би, това е голямо предизвикателство, изпъкналите белези. Има разлика, има значение какъв е типа белек, а има ли значение колко стар е той? Има значение. Известно е, че пресните белези се третират по-лесно и се подават по-лесно на терапия, за разлика от старите белези. Така че това е важно. За да могат да си представят зрителите колко процедури средно, разбира се, както научихме от вас, има много голямо значение и от колко години е този белек и какъв е неговия вид, но средно колко процедури могат да се направят, за да има реален ефект върху кожата ни? Ако се борим с червенина в белек, ние може да постигнем ефект дори от една терапия. Но до три терапии ние трябва да видим доста силен ефект, когато се борим с червенина. Когато имаме вдлъбнатости, тогава терапиите трябва да са доста повече. Могат да достигнат 4, 5, 6 процедури. Различно е, в зависимост как реагира организма. При килоидните, тогава ние може да премахнем нивото, което надстръча, така да се израза, с една процедура. Въпрос е дали няма да има рецидив и дали няма да има нужда от последващи идвания. Модерно ли е напоследък хората да си премахват татуировките? Да, става все по-модерно. То е, нали, обратно пропорционално. Да. Нали, логично е, че т.е. пропорционално, колкото повече се слага, така е, повече хора ще си ги махат. Изявяват желание да си ги махат. Но трябва да се знае, че татуировките не се махат много лесно.
Лазера не е панацея, макар че е най-доброто измислено средство до момента. Там предполагам, че трябва доста повече процедури, за да там има ефект. Там трябва доста процедури. Много е важно, там е изключително важно какъв е типа лазери. Ползват се кулсвич, пиколазери. Пиколазерите има различни поколения при тях. Също много важно в коя зона на тялото е татуировката. Защото разчитаме на лимфните потоци на тялото и примерно те, ако са близки в тази зона на тялото, премахването става доста по-лесно, но когато татуировката е някъде по крайниците, по пръстите, доста по-трудно. Има модерни техники, които съчетават няколко типа лазери за премахване на татуировки. Единият разбива пигмента на по-дребни частици, така че да може да бъде изнесен, а пък други предизвикват така, че да правят микронаранявания на кожата и по възможност пигмента да излезе през кожата. Това са така най-новите тенденции, които способства по-бързото премахване на татуировката. Също е много важно какъв е цвета на татуировката, какъв е пигмента. Ако е черна, по-трудно ли се маха? Напротив. Напротив. Да. Лесно се премахват татуировките, които има подходящи лъчения да бъдат погълнати и разградени. По-трудни са татуировки като светло-зелени, бели пигменти, когато се влагат, макар че бялото не може да го наречем пигменти, но те все пак се влагат, тогава е страшно трудно да се случи премахване. А пълно ли е заличаването на татуировките? И да, и не. Виждал съм и пълно заличаване, но съм виждал до нива, в което повече не може да се постигне ефект. Тогава се препоръчва на такива зони, може би, да се преправи татуировката и да се сложи нещо ново, различно, което да се харесва. Но не винаги може да се обещае 100% резултат. Казахте преди малко, че най-търсените процедури все още са епилация, лазери за епилация. Всяка жена ли може да използва такъв? Или въобще всеки човек, защото след като и мъжете търсят все повече такива процедури? По принцип, да. Естествено и тези процедури си имат противопоказания. Ако не влизат в тях, това може би е вече по-чисто медицински въпрос. Би следвало да може. Също известно е, че епилация не може да се прилага на зони, които вече са татуирани. Така че принципно всеки човек би могъл да се възползва от това нещо. Знаем за условието, че белите косми не се повлияят. Това ще да ви попитам. Много русите косми, да. Тънките косми също. Много трудно се повлияват с специфични лазери, специфични режими. Тоест хората с светъл косъм по-скоро няма смисъл, няма ефект от такъв тип капилация. Просто да не очакват такъв бърз резултат и задължително трябва да бъдат насочени към правилните лазери за тяхния тип окосмяване. Нали, да не се тръби, че имаме най-добрия лазер и той задължително ще повлияе. Не, за русите косми си има страшна специфика и само конкретни лазери с определени дължини, даващи големи пикови мощности за много кратко време, биха могли да повлияят на максимално светли косми. Нека кажем, кои са сезоните подходящи за правене на такива процедури, конкретно за лазерната епилация? Лазерната епилация не е подходяща за хора с тен и летните сезони. Знае се ефекта от солариумите и от слънцето, че при тях имаме потъмняване на кожата и изсветляване на косъм. Точно обратното на това, което ние търсим. Ние търсим светла кожа, за да може лъчението да мине през нея и да влезе в дълбочина. И тъмен косъм, който да погълне. Да, съществуват лазерни апарати, които могат да се ползват с наличие на тен, но това не е защото ние ще получаваме някакъв по-добър ефект с този тип апарати. Просто те не въздействат толкова мощно на кожа с тен и при тях няма да наблюдаваме негативните
ефекти на изгаряне или на депигментация. Но със сигурност правенето на лазерна епилация на кожа с тем е доста по-ниско ефективно от кожа, която не е излагана скоро на слънце. Използването на лазер, независимо за каква процедура, има ли някакви странични ефекти върху кожата? Най-страшните ефекти и странични, които могат да бъдат, е при един не добре настроен лазер. И ето, както казахте при малко, и наличие на тен, непреценяване на фототип. И това са странични ефекти от типа на изгаряния, на депигментация. Също някой път се наблюдават отключвания на пигментации. Много често хора, работени епилации, то не толкова с лазери, ми повече с фотоепилатори, IPL-и, после се оплакват, че са получили много повече типолнички. Това си има съвсем естествено обяснение. Даже скоро четох в един форум въпрос, ходя на фотоепилация и се показа, че съм с повече пигментации. Когато фотоепилатора не е лазер, а една лампа с множество дължини на вълните, и когато той не е филтриран достатъчно добре, то в него имаме процент съдържание на ултравиолет, който всички знаем, че е вреден и отключва стартирането на такива пигментационни процеси. Времето ни приключи. Много интересен разговор беше за мен. Сигурна съм, че и за нашите зрители. И в продължение на това, което казвате, със сигурност най-добре е консултация с специалист преди третирането, на която и да е част от тялото ни с лазер. Абсолютно задължително е това. Много ви благодаря. Да, успех! Огнян Саботинов беше мой гост в първата част на Healthy Morning. Само след секунди продължаваме. Останете с нас. Healthy Morning продължава. Европейският съюз предвижда срок на валидност една година на европейски сертификат, който има цел да улесни пътуването между държавите. В този документ ще бъде записано дали европейските граждани са били вакцинирани срещу COVID, ще им бъде направен PCR тест или антигенен, чието данни да се въведат в сертификата, дали имат имунитет след заразяване и прекарване на коронавируса. Как ще го използваме обаче? Възможни ли са нарушения? Ще разговарям с адвокатът по медицинско право Мария Петрова, която е в нашето студио. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре заварила. Нека първо да кажем, според вас, необходимо ли е изобщо въвеждането на такъв тип документ, на здравни сертификати? Ще улеснят ли те наистина пътуванията между държавите в Европейския съюз? Ако ми позволите да ви поправя, защото този сертификат не е измислен, за да улесни пътуването. Този сертификат е измислен като един унифициран документ, така че да ни позволява ние да получаваме някаква здравна информация за съответните лица. А как те ще я ползват, е вече друг въпрос. Дали ще я ползват за пътуване, дали ще я ползват за да, примерно, пребивават в определен хотел, в болница или някъде другаде, дали ще го ползват за да преминат граница, е въпрос вече, което е решение на всяка една държава членка. Но сертификата не е измислен като допълнение към нашите самолетни билети или не е измислен като някаква така допълнителна предпоставка, която да задължава пътуване. Той по-скоро е един унифициран документ, който би ни улеснил в различни административни процедури, в това число и пътуването ни. Аз започнах така, защото в последните седмици дебатът се разгорещи, особено около пътуванията. Ясно е, че на всички ни се пътува. Хората искат да отидат извън страните си. Липсва им туризма по начина, по който го познавахме преди COVID-пандемията, за съжаление. Но пак питам, това ли е правилният начин? Да, това е правилният начин, с няколко оговорки. Защото миналата година, 2020 година, юни, юли, август особено, знаете, че за да се пътува в чужбина и най-често към южните ни съседки, които така нашите съграждани обичат да ползват като лятна дестинация, се изискваха резултати, примерно от негативен PCR тест. Проблема възникна, когато се установи, че по граничните райони в цели лаборатории, без да бъдат извършвани тестове, се издават документи за това.
Опазването на общественото здраве трябва да е приоритет на всички и в тази връзка, за да се избегнат подобни спекулации, Европейската комисия до някъде много разумно подходи, като предложи, подчертавам предложи, никого не е задължила да се създаде този унифициран документ с неговия QR код, така че да можем да получаваме някаква информация и да избегнем всички онези дребни измами, които се случваха и които освен застрашаващи така обществото, това, че някой изобщо допуска да издаде такъв документ с невярно съдържание, всъщност като крайен резултат носят по-голям негатив, защото застрашават общественото здраве. Това беше идеята на този здравен сертификат. Нищо повече от това. И аз вярвам, че той може да е полезен, ако правилно се приложи. Кога се очаква да можем да започнем да използваме такива здравни сертификати? Те да са достъпни за всеки от нас. Както казах, комисията предложи и в същата връзка предложението и е до средата на лятото. За мен като юрист и човек, който е свикнал да проверява буквата, това е едно доста разтегливо понятие. Отделно от това, че Европейската комисия изисква всяка една държава членка на местно ниво, на национално ниво, да приеме определени критерии, въз основа на които да издава съответния сертификат. Така че, ако приемем, че средата на лятото е препоръката, би следвало след средата на лятото, след приемане на критерии на национално ниво, говорят в България, да можем да се възползваме от този документ. Ще успее ли България да организира нещата така, че и ние у нас да започнем да използваме тези сертификати от средата на лятото нататък? Този въпрос се опасявам, че не трябва да е насочен към мен, най-малкото защото не зависи от моите решения. Винаги, когато са търсили моята експертиза, аз съм давала моите становища в тази посока. Искрено се надявам да се работи за това, защото смятам, че това е една процедура, която ще улесни както лабораториите, така и гражданите, така и администрацията. Няма да се налага да караме хората да носят касови бележки, постоянно да доказват къде са си правили тестовете, с каква ваксина са се ваксинирали, къде са били, преболедували ли са. Всичко това може да бъде много елегантно решено, ако и държавата спази съответните стъпки и въведе тези критерии. Обяснете ни какво означава сертификатът да е валиден за една година. Кога трябва да се направи PCR теста на съответното лице? Кога трябва да му бъде направен теста за наличие на антитела, след като е преболедувал? Изобщо в какви срокове трябва да се регламентира? Предполагам, че въпросът отново не е само към вас, но вие като юрист със сигурност имате становище по този въпрос. Да. След тази препоръка и именно тези критерии, които държавата на национално ниво трябва да утвърди, тя трябва да реши няколко неща. Първо, защото сертификата показва алтернативно наличие на три неща. Или негативен резултат от PCR тест, или вакцинация, т.е. имунопрофилактика с ваксина, която е регистрирана на територията на Европейския съюз, или наличие на определен титър антитела. За конкретните параметри всяка една държава трябва да вземе решение, като например дали PCR теста трябва да бъде извършен примерно в така период 24, 48, 72 часа, какъв ще е самия кит, т.е. лабораторния набор, който се ползва за този PCR тест и респективно до кога ние ще приемаме, колко часа след този резултат, ние ще приемаме, че този човек все още има така обосновано предположение, че не е заразоносител и има своя отрицателен резултат. По отношение на вакцинираните, тук възниква казус с хората, които бяха вакцинирани с първа доза на ваксината на AstraZeneca и в момента след изменение на критериите за нея няма да могат да получат втората такава доза. Може ли този документ да бъде издаден на тях? Дали първата доза ще е достатъчна те да имат такъв титър антитела, така че да може да минат пък по другия критерий, е въпрос на нещо, което държавата трябва да реши и да каже: аз приемам 24 часа PCR тест, тези 4 ваксини и примерно такъв титър антитела, за да може ние юристите да въведем във всички останали документи тези критерии и да можем да постигнем една пропорционалност, една равнопоставеност между хората, които ще получават тези документи, а валидността от една година за мен остава силно спорна,
защото част от тези параметри подлежат на промяна буквално за минути и часове и би било най-малкото от медицинска гледна точка неадекватно да смятаме, че един PCR резултат може да бъде валиден за една година, при положение, че този човек се среща с други живи хора, общува се с тях и заразата все още е активна и продължава да се разпространява. Освен това, само за PCR тестове ли говорим или за антигенни такива, защото те бяха приравнени още пред няколко месеца? В България, да, но това, което комисията изисква е да се направи тази реакция с PCR тест и на този етап се коментира само единствено PCR тест. А защо PCR тест се счита за безусловно верен или за някакъв златен стандарт, след като има фалшиво отрицателни и фалшиво положителни резултати и от PCR тестове? Изключително хубав въпрос ми задавате, аз също си го задавам, защото всеки един тест, независимо дали е PCR теста, антигенния тест или тест за каквото и да е друго, той по своя така правен смисъл е едно медицинско изделие, което в България за тях важи цял закон имаме по отношение на медицинските изделия. Всеки един производител в техническата си спецификация показва колко е така процента достоверност, ако мога да го кажа на лаишки език, за да ме разберат и зрителите. Специално за последните PCR тестове, които се правят в страната, този процент е 63, което означава, че той не само не може да е златен стандарт, не може да е абсолютно достоверен, именно за това и Световната здравна организация въведе като изискване не само положителен или отрицателен резултат, но и набор от определени клинични находки, така че да приемем, че някой може да има диагноза COVID. И другото, броя на антитела. Кой как ще регламентира, вие казахте вече за срока, но има ли някаква специфична стойност на антителата, например, която се обсъжда и над която може да се пътува? Различните лаборатории работят с различни набори и понякога е възможно чисто обективно стойността, т.е. необходимия брой антитела да е достигнат, но чисто цифрово заради различните тестове, които се ползват, да има разминаване. И тук е момента да кажем, може би, че това трябва да бъде регулирано отново на национално ниво с действието на националната референтна лаборатория, която да заложи референтни граници на тези стойности и след това да казва, че приема само резултати, които са в рамките на тези референтни граници и респективно да е проверила лабораториите, които ще провеждат такива изследвания. И друго, кое гарантира, че един човек, който няма положителен PCR тест, който няма симптоми на COVID-19, не е преносител на заразата? Нищо не го гарантира. Абсолютно нищо не го гарантира. Но той може свободно да пътува. Ако всичко това, всичко останало е изпълнено? Ако всичко останало е изпълнено, да. Може ли, вие казвате, ние знаем, че в Израел, например, са се въвели такива изисквания и за влизане в институции или за ходене на театър. Мислите ли, че това може да се случи в България? Трябва ли да се случи? На този етап първо не мисля, че може да се случи в България. Най-малкото, защото за да постановим една такава крайно ограничаваща мярка, ние трябва да създадем равна възможност на всички граждани да се възползват от това, което държавата ги кара да направят. Разбирайте, дали ще са ваксини, дали ще са тестове, дали ще е нещо друго. Докато все още има един от юридическа гледна точка безкрайно неиздържан и без никакъв правен смисъл вакцинационен план, докато все още има хора от рисковите групи, които не са вакцинирани, би било абсолютно непропорционално и недопустимо от правна гледна точка да се налагат такива ограничения и да кажем, само вакцинираните могат да влизат в институциите или примерно могат да ходят на училище или на детска градина деца, чието родители, близки и контактни са се вакцинирали. Подобни неща на този етап при така създадената обстановка биха създали повече проблеми и повече неравнопоставеност в обществото и не вярвам, че биха ограничили заразата в интерес на истината, така че не мисля, че ще е адекватно решение. В момента в Европейския съюз има 4 одобрени ваксини. Само с тях ли, ако човек е вакциниран, може да пътува при издаването на такива сертификати или съответно да използва този сертификат за каквото и да е? Ако идва отвън, от страна извън Европа, или пък ако е вакциниран с руската или с китайската ваксина, какво означава това? Тя не се признава.
Европейската комисия казва, че ще признае в тези сертификати само ваксините, които са одобрени от Европейската агенция по лекарствата. На този етап вие правилно отбелязахте, те са 4, а решението за всички останали, които са вакцинирани с такава ваксина, която не е регистрирана на територията на Европейския съюз, е да покажат вакциналното действие, т.е. дали имат съответния титър антитела и биха могли да се възползват от третия, да го наречем образно, критерии в тези зелени сертификати. Адвокат Петрова, има ли случаи на работодатели до момента, известни ли са ви такива, които задължават по някакъв начин подчинените си да се вакцинират? Това е една много трудна и много деликатна тема, особено с момента в задължението. Защото никой не може да задължи никого да се вакцинира. В България ние имаме наредба, която коментира какви са ваксините, и те там най-общо са разделени на задължителни, на такива, които са таргетни ваксини или за целеви групи, и препоръчителни. Но без значение каква е ваксината, тя винаги е доброволна. Тоест елемент на задължение в смисъл на принуда не може да има. Работодателя не може едностранно да изменя нито критериите, на които трябва да отговаряме, като започваме работа или вече ако сме я започнали, нито може да ни принуди да се подложим на ваксина. Това, което обаче разумният работодател може да направи, е да проведе една добра информационна кампания за ползите от ваксините и на всички служители или работници да предложи възможност и да създаде организация да се вакцинират. Отново подчертавам, без момента на принудата, без онези заплахи, за които, за съжаление, ежедневно слушам в кантората, особено в провинцията, работодатели, които заплашват, че ще уволнят някого, ако не се вакцинира. Не искам да поляризираме обществото и да се делим на умни, красиви и вакцинирани и глупави, недълновидни и невакцинирани, защото това не е така. Има хора, които не могат да се вакцинират по чисто медицински причини. И не бива да ги пренебрегваме и тях и да ги дискриминираме в това отношение. Така че моя апел към работодателите на тази деликатна тема да се погледне изключително внимателно. И пак казвам, това е доброволен акт и не би следвало никой да бъде принуждаван към него. Да, но дори да не говорим за задължение, вие го споменахте. Особено в началото на масовата вакцинация се създадоха едни такива впечатления, че хората, които не искат да се вакцинират, не са отговорни към другите, не са отговорни към обществото в някакъв смисъл и към себе си. Значи все пак има такива случаи. За съжаление, да. За съжаление, да, при това никак не малко, но пък в същото време не мога да не спомена и случаи, когато се организира, особено от държавни институции, така беше характерно преди изборите да се предлага този позитив на държавните служители и беше останала единствено ваксината на AstraZeneca. Впоследствие обаче част от тези хора, които така бяха заведени уж доброволно, но под съответния риск, нали, работейки за държавата, развиха негативни реакции вследствие на вакцинацията. Тези, които са организирали този вакцинационен процес и към настоящия момент не желаят да поемат отговорност за това, което се е случило. Аз за това казвам, че това е много труден, деликатен процес и не искам нито да поощрявам в една или в друга посока. Това е доброволен акт. Аз вярвам във ваксините и вярвам, че благодарение на тях човечеството ни е оцеляло толкова дълго време, но пък в същото време уважавам и свободата на избор на всеки един гражданин. Още една деликатна тема. Сигнали на нашите зрители, а и доста мнения в социалните мрежи показват, че не всички, които са били под карантина по време на изборите, са успели да гласуват. Аз дори мога да конкретизирам със случай, в който семейство, мъж и жена, жената може да гласува, подава заявленията по абсолютно еднакъв начин, декларациите по едно и също време, идва урната в техния дом, обаче успява да гласува само тя, на него това не му е позволено. Как ни обяснявате това? Много ми е трудно на мен да ви го обясня и може би не съм най-правилният човек, но го обяснявам с това, че ние наблюдавахме една изключително хаотична организация на изборния процес от гледище на противоепидемичните мерки. Създавайки една такава ситуация, която от една страна звучи комично, от друга абсурдно, от трета изключително така нарушаващо правата на едно лице, конституционно гарантираното право някой да гласува. Това, което аз мога да кажа е, че
човешкият фактор в нито един процес не може да бъде пренебрегнат и това, че някой е обработвал заявленията най-вероятно в различно време, макар и те да са подадени непосредствено едно след друго, се е оказало причина да наблюдаваме този, нека го наречем, феномен. От друга страна, аз продължавам да не разбирам какво ще се случи или какво се случва с хората, които не успяха, а искаха да упражнят правото си на глас, защото тези ограничителни критерии, които се въведоха с мобилните урни, ако във вашата община има поне други 10 карантинирани, за мен това не е адекватно и противоречи на Конституцията, защото тя не възлага подобни ограничения и няма как липсата на държавна администрация и на държавен капацитет, на воля да се явят предпоставки някой да не може да упражни правото си на глас. Как хората, които са преживели това, могат да потърсят правата си? Правят ли го? Не, не го правят, защото изборите минаха. И каквито и права да потърсим след това, това се явява една последваща мярка, която няма да може да удовлетвори това, което те са пропуснали като правна възможност. Така че аз също не съветвам хората да търсят правата си. Това ще е едно допълнително, по мое мнение, лично мнение, натоварване на институциите, които вярвам в момента са ангажирани с други, също толкова важни неща. Този проблем трябваше да бъде решен преди да се случат тези негативни последици, а на този етап не вярвам, че може да имаме някакъв позитивен резултат. И последна тема в днешния разговор. Съвсем скоро трябва да започне издаването единствено на електронни рецепти. Подготвен ли е специален софтуер, защото имаше отлагане в този процес, за да започне това? Всички аптеки, всички лекари от друга страна да имат готовност за такова нещо? Миналата година, още април, май месец, така в разгара на пандемията, от Министерство на здравеопазването поеха ангажимент, че за няколко месеца този процес ще проработи. И тогава всички ние видяхме в пандемията, освен криза, и възможност. Аз лично се надявах, че това ще е така допълнителния катализатор, необходим за реализация на нашето електронно здравеопазване, но с решение дошло преди едва 3 или 4 дни, не искам да ви подвеждам, този процес по въвеждане на електронните рецепти за пореден път беше отложен поради недостатъчната сигурност на софтуера и недостатъчната подготовка на самите изпълнители на медицинска помощ и на здравните заведения и на аптеките, така че съм леко скептична дали в следващите 6 месеца този процес ще се подобри, така че хората, които не могат физически да отидат до аптеката, да ползват електронна рецепта, да имаме прозрачност в този процес и да намалим един много сериозен проблем, сериозен в глобален мащаб, а именно антибиотичната резистентност, защото ако имаме проследимост на тези рецепти, никой няма да може да се просто помоли на фармацевта да му отпусне антибиотик без рецепта и така ще решим един наистина важен и глобален проблем, но аз не съм оптимист в тази посока. На вас като експерт, финален въпрос и ще ви помоля за кратък отговор, ако е възможно да е кратък. Струва ли ви се, че скоро ще можем да се възползваме реално от електронно здравеопазване, а не само да продължаваме да говорим за него? Ние за електронно здравеопазване говорим от 2002 година и аз бях част от екипа, който трябваше да оцени 2017-2018 до къде сме стигнали. Ако за едно 15 години това е прогреса, аз не съм оптимист, че в следващите 5 или 10 години ние ще имаме пълната форма на това, което е истинското електронно здравеопазване, а не просто сканирани документи или изпратени по различни социални така, приложения и медии, документи. Това не е електронно здравеопазване. Искрено се надявам обаче обществото да вижда нужда от това и да бъде критично към всичко, което се случва, така че да може да усили този процес максимално. Много ви благодаря за това гостуване в единствената здравна телевизия в Healthy Morning. Благодаря ви. Аз ви благодаря. Благодаря ви, че отново избрахте Healthy Morning и Код Health TV. Аз съм Неда Василева. За да бъдете в крак с всичко ново случващо се в сферата на здравеопазването и здравословния начин на живот, абонирайте се за нашия канал в YouTube, като натиснете камбанката.